Здравейте, пичове! Аз съм Зотко БГ. Сега правим втори епизод Аз тук започва да убия на Майнкрафт. Да, Стол БГ се опитва да убие едни зомбита, защото... Аз съм във водата и ми е малко трудно. Да, предлагам ти да излезеш, защото той го уби. Браво. Сега време е аз да вляза в сървъра. Даже не мога да. Сега пак ще го направим 13 минути. Всеки клип ще е по 13 минути. Хора, когато имам таблет и аз снимам някъде. Сега аз съм си изтеглял мобизен нова зомби. Изтеглял съм си мобизен. Обаче... Хора, аз влязох в един мой сървър без да исках. Мобизен не ще да ми тръгне. Не мога да го актуализирам, аз съм ще го изтеглял от той. Съм пробвал. Да, ама то там няма шанс. Някои хора може да имат шанс, защото играят на различни марки телефон. А за Lenovo 536 става уж. Аз имам Lenovo 1000 и ми става. Влязах на крипър във вода, колко трябва да стъпля малко. Така. Хора, аз влязах по сървъра. Чакай, че има. Сега като виждам идва зомби и крипър да бяга. Аз се вземам с крипър с зомби. Окей. Сега ако умра в водата направо ще мая. Не бе, батка. Убиха ли там? Хора. Помощ. Идвам. Чакай. Ще ги избутам към. Мага бе! О, чакай, че минута. Хората ще са книжката, не може да се справим с много. Помага, бягай! Удариха ли та? Не. Мене взеха едно половин сърце. Идва спайдър към нас. Ево спайдърче! Ево тук бие, момче. Чакай сега. Ще Чепа светя мината, че ядска към. Хора, изпилка ми те. О, идва зомби вилиджър, стоиля, помагай, бе. Какво? Батерия ли няма? Не, бе. Идва зомби вилиджър, помогни ми. Ама брат, нали той таблета, че нямаш такова? Какво? Батерия. Качването ви е завършено. Айде! Хора, епизод е качен. Да. Yes. Направихме. О, брат, чакай, че нищо не се вижда. Наш остров е доста осветен. Виж кой яко изглежда от кой, ела да ви. Да. Сега. Аз искам да видя долу в мината стоя какво е направил. Стой, айде тук да си направим мина или тайна стаичка, ако искаш. Тайна стая, нали тук, ако искаш да правим честрум долу. Не, без често. Що? Доста време трябва да се Нали правим място и честове. Така и че светъл. Хора, не ми е ясно, появиха се монстъри, пък не сме гладни още. Аз съм гладен, 2 бучета и половина. Еми, яш. Не съм на 2 бучета и половина. 2 бучета и половина съм. Къде сте тук на лата? Печи, защото идва към нас скелети зомби. Бо, с скелета един трябва да го разсейва. А другия да го трепи. Давай. Кой да разсейва? Разсейвай го. Аз. Да, Айде. аз ще му вляза. Ай, лях от бар. Отиди към скелета. Чакай, аз съм за зомбито. Скелетата видя. Да. Отивам. Влад, ти що се скри? Аз не влизам. И аз. Аз влизам на зомбито. Аз не виждам къде е батерията, че падна. Изключи ли са? 14. На 3 сърца съм злати. На 3. Чакай да шипна. 2 зомбитата гоня. Да, бе. Ами виж. Мами. Ай, виж го, сега ще му убие глупавия. Има ли батерия? Таблета. Чай, сега ще отида да взема. Без да стрелям. Във водата ми паднаха нещата. Не ще си направиш много. Да, той ще да кажа. Чакай, че не знам къде е. Защо ми не им това?
Не. Ехо! Чакай, аз мисля, че помня път. Значи, първо отивам към гората, ако я знам къде, защото почти нищо не се вижда. Мисля, хора, не знам къде отивам. Чакай, хора, ще се опитам да светна времето. Чакай, че аз отидах в някаква друга гора. Виждам. Виждаш ли ма? Виждам така как стои. Аз качам. Аха, бързо. Ще идва скелет. Да, аз ще го разсейвам. Ела, скипи. Аз ще го разсейвам с обстрелен. Ела, скипи! Давай. Тоест бача Влизай му, снайпериста. помен треп. Бача снайпериста. Да, трепаш. Са него! Него! Браво. И го убихме. Двамата. Ого, и ми дрогна лук, мисля, че. Да включам той. Таблета не. Да. Добре, хора, аз ще спра на пауза, за да включа таблета. Стоиле, ти трябва нещо къде да отидеш. Там трябва да отидеш, а през това време първо ще ти убия това. Дай зарян. Чакай. Дай, аз ще го убия, че той е зарян. Бързо е! Дай, аз ще го убия. Хора, спирам за малко клипа. Да. Така, хора, завръщаме се. Аз ще спря ново оръжие. Да, Отивам в мината. защото го убиха. Хора, ще ви кажем. Никога не си правите дървени оръжия. Само една дървена кирка. Направете сами, наземете камък. Върнете се и направете вече дървени. Защото така губите повече време. Някой път да започнем, нали, като свършим тая поредица, да направим друга поредица зомби крав, да бием зомбита и вечерта да ни ядем, нали, на колко сме на толкова, и вечерта да ни ядем само с дървени оръжия да убиваме зомбита. Без други чудовища да ги убиваме. Искаш ли те? Сега ще издървам. Сега ма изядох ябълката. Нищо не е. Аре, ако искаш да отидем в нашия сервер. Ма не, нали тук почвам нова поредица. Да. Добре. Някой път може и да направим в нашия сервер. Просто да ви покажем някакъв. Да, някой път, хора, ще ви покажем нашия стар сервер, в който ние сме играли отдавна, и аз отивам сега, хора, да убивам една кравушка. Аз съм за това. Добре. В Аз честа... намерих добра гора, мисля да отида до там, защото има дърво, каквото ми трябва за къща. Добре. Може би следващия клип къщата ще е готова. Мене сега ще ма кефи да убивам с дървен меч. Аз започна с дървен меч, защото не искам от сега... Не бе, не да правиш само хубави материали. Добре. Все пак, ако не се изхаби дървения такова каменния меч, да взем, да си направим по едно оръжие. Намерих айрон. Айрон? Браво. Аз отидах в една мина. Така. И то доста айрон. Ще може да си направим две кит айрон. Добре. Аз тук влязах в някаква пропаст, в която няма да се изкача и ще умра. Как бе? Значи тръгни към спална. Чакай, го знаеш къде. На къде това Виждаш ли спам? ми не им тага? Ма съм на ниско и няма. Къде си е, да не си в мината нашата? Не е в нашата, в някаква друга падна. Видях айрон са по лакаме да го взема. На къде е нашия спам, знаеш ли? Аз знам къде ми е дома. На къде? Добре, 9 айрон. Ще може да си направим това. Аз не съм още надолу да знае. Ма ти ще се върнеш. По някакъв начин. Начка съм тук. Как ми Смисъл, ако си надълбоко, ако искаш да се качиш, пусна да се накрая. Аз казах, че няма. Да. Не знам за теб. Аз не мога да и да читам. Аз ще игра паркур. Така, хора. Марко, какъв добър паркурист.
Сега имаме ли чаркол? Не. Добре. О, намерих още един. О, Така. злати. Знаеш колко е на него? Браво. Аз хора си взех един дървен меч за всеки случай. Намерих още един. Мага, чувам зомби. И аз. Ма тук е твърде тъмно. Не мога да се светна да видя. Накрая ти ли ще се пуснеш? Не, аз казах, че Мага, аз съм. сега тук е копавам. Виж, аз съм читър, стиля. Виж. Мислех си, читам. Пъскотне. И да, след 3 минути пак ще свършим клипа. Ей, на миналия клип забравихме да напишем епизод първи. Не, това сега ще напишем. Сега ще напишем На втория. Сега ще напишем на втория. Ами искаш, Нито, нали, феновете да го разберат като първи епизод, нали, първи ни клип. да, това ако гледат втория епизод, ще разберат какво е бил и това. И кой? Ей, значи, Златко, някъде ли ми я виждаш с нейн тага, че ми остават още 4 блока ще ми трябва. Пак нямам откъде да изкопая. Кирка, нямаш ли камено? Абе, брат, аз ти казвам няма. Чакай, не мисля, че ще мога да стигна. Не мога да стигна. Ако си надалече, не мога да те намеря. Стиля. Стиля, ти в една пещера, я вижда от телефона ми, я виж, Стиля. Видяхте, бе. И аз трябва да скачам тук. Чакай, ти отгоре ли си или отвънка? Или отвътре в пещерата? Чакай, че с малко не ми достига. А ти отгоре ли си? Скелет! Мама! Абе, глупав скелет на половин сърце. Къде е този, бе? На половин сърце излязах. Къде е той, бе? Дай храна. Нямам. На колко? Виж, ето ма. Чакай, че ме изтах да не ме застреля. Откъде се изкачи, бе? Тук ти е дърта. Къде е този, бе? Тук ти е... Опа. Оши! Той се предотвърши в мен. Мама. Не! Измирам! Батка! Аз едва се измъкнах на половин сърце съм. Стиля, стой на едно място, бе. Къде си? Мани трябва... чакай, бе. Не, аз къде съм, бе? Дай, сега ще ти кажа, бе. Чакай, стой. Дай телефона. Абе, ти даже тъгна в момента в грешната посока. Дай да видя така, бе. Не, да параш нищо, че ще ма само убиеш. Копчетата че са малки. Аз мога че ги направя по-голям. Ето го оставя. Дай. Добре. Чакай малко. Аз изпатих много гано. От шибана скелети Суиля, отиди да ми вземеш нещата. Слажа, на полови сърце съм. Добре, ще не. Да, това само имах такова, аз имах само оръжие. Ау! Аз после ще го прибия този скелет. Той на какъв ще му се прави? Добре. Леле. Ох, майко. Рана. Да не видиш. Да не видиш чакът. Наядък се. Айде да го спираме. И хора, това ще е за втория епизод. Очаквайте третия епизод. И до скоро!